Hello! Да. Днес ще ходим на Хайделберг отново, но днес ще прекараме цял ден там. Първо ще отидем на един много як музей, музея на телата. Ще ви вземем с нас и после съм приготвила изненада и за него. Да, тя е шефа днес. Да, както винаги. И после... И да, днеска целият влог ще е от Хайделберг. Така според хората в Германия. Тук принцип трябва да се завие. Да, може да се завие. Колата изгасна. Моля, как се защо? Тук виж как се вижда на камерата, но всичките ти това светят адски бързо, а то не е вярно. Уоу! И ето така се спира в Германия, хора. Тук е първият слънчев ден. Перфектен ден. Да. Не, вчера беше пролет, днеска е лято. И лятото идва. Забавлява се човека на мой гръб. Да. Така, ето го, доближи, Кьорпервелтен. Това е музей, в който отиваме и ще гледаме тела на... Това са истински тела на хора, които са... В смисъл, хора, които са починали, нали са подписали явно преди това, че се даряват телата. И... Сега ние ще ходим да ги гледаме. Защото госпожата ми каза, че има тяло на бременна жена, също, която явно се е дарила тялото и бебето, и корема е отрязан и бебето май е препарано, нещо на сорта. Да, бе, ще видим сега. Ето го. Ето сега, вижте, това е много яко. Това е бебе в 33-та седмица. Погледни човек, това ме наистина изкарано. То с косичка. Абе, да. Уха. Виж? Не вярвам. Не знам. Виж с косъмчетата, с косичка. Да. Гледам. Да. Това е истинско тяло на истинска жена, бременна. Да, ето истинско е бебето. Да. Защо има още цвят тъканта? Погледни това. Гледай, така ти изглежда, така изглежда наистина като има. И ето така изглежда в 18-та седмица бебчето. И така и в 15-та. Не съм сигурна дали са истински или не. Мисля, че са истински, защото четох, че всичко е истинско тогава. Ама като потом после ще ви кажа. Това е в 15-та седмица. Това е двойка пригърната. Виж как отзад са мозъците. Това е плацента на близначета. Това е в края на 4-та седмица, как изглежда бебето. Много фокусира. Което сравнение да видите? Средата на 8-та седмица и края на 8-та седмица. Ето отново с сравнение с човешка ръка. Но то вече си има, да, ама то вече си има краченца. Ето тук има... Това е силикона, който се слага в... Да, гърдите. Това е рак на гърдата. Ето така изглежда. Ето като пише breast cancer. Ето отделителната система при жената. Това е истинско, моля. И при мъжа. Чакай, че прекалено близо. Ето така изглежда, изкарано от някой починал човек. Как се отворили, това сигурно е било супер болезнено да отворят така. В смисъл, не, да, ама... Белите дробове. Странно се сложите рука. Ето тук може да видим кръвоносните съдове на един черен дроб. Колко са много. Това е гимнастик. В най-добрата си форма. Моля, той се държи това органите. Виж там. Ай, тук е отзади е отворен. Не знам се отвътре. Много странно, че това сме ние. В смисъл тия, аз не. Аз съм момиче. Ето тук ти си това, което ядеш. Общо взето от захарта не съм получавала нищо хубаво, освен
да се тровим и да си убиваме. Моля, защо се отворили човека така? Доближи. Се го отворили. И тук също е. Между очите. И тук на крака. Тук коляното. Ето, вижте. Сега. Щастливите хора получават много по-рядко сърдечен инфаркт, диабет, рак, депресия и всякакви такива болести. И ключа за един щастлив живот е това да си оптимизъм. Да. Да си, как се казва точно? Да си оптимист. Да имаш хубава връзка с семейството, с приятелите и да знаеш как да се справиш с ежедневния стрес. И за всички пушачи. Аз съм твърдо против пушенето, но ето така ви излежат трубовете. Ето така излежат на непушач. А от 20 цигари се получава ето това. От 20 цигари. Това е приблизителното количество от 20 цигари на ден. Ето, да. Това са 150 мл тар. Твърди вещества. Вау. Служи си тираниста. Да ни кажеш само момиче. Добре, ето сега това топче, като го вземеш, нали, като го позиционираш на някои от тези точки на ръцете, става или червено, или зелено. Червено означава, че трябва да се успокоиш малко, да дишаш дълбоко. Зелено означава, че всичко е наред. При мен е зелено. При него също е зелено. Ама като почна да му говоря, става червено. Айде да видим сега. Ето, погледни ма, гледай ма сега. Гледай ма. Ето, говоря в момента. И гледайте, то почва да става червено. Много стрес. Горкичкия. Много стресирам. Ето. Като говоря. Ето много червен стана. Добре, сега се успокой, дишай дълбоко, няма че говоря. Какво да кажа? Ето колко кръвоносни съдове имаме. Моята сестра. Да. Хората ще кажат, че са бъскаме. Не ти то дърве. Да. Не са бъскаме. Ето така изглежда, ако човек просто си хване кожата и се съблече. Не има нищо определено. Излезнахме от музея и питах и жената бременната и бебчетата са истински, напълно истински. И сега отиваме да... Първо, отиваме на сладоледче. И после ще съм направила една изненада за него, но той ще не знае, ще ви покажа. Сега сме в Стария град. Сега разглеждахме тук сувенирчета. И ето там горе е замъка на Хайделберг, който е много претъпкан с хора в момента. Съботите неделите там е някакъв ужас. Е една от най-фотографираните статуи в Хайделберг. Това е образът на Дева Мария. Да. Образът на Дева Мария, каза. И е там горе се вижда супер яко замъка. И така, приятели. А ето това, нали? Оля, тук се вижда много по-яко. Ето е статуята на Дева Мария. И ето там е замъка. И ето това тук е Медицинска площ Хайделберг. Къде? На центъра, това е Стария град в Хайделберг и ние имаме сладоледче. Значи, това е Хайлик Гайст кирша се казва и най-големият храм в града е построена между 1398 и 1515 от пясъчник от долината на Некар. Тази църквичка. Аз взех палчинка с шоколад и с
ягодки, сега чакаме пицичката. Опънахме килимчето, взехме си преди това джунери, картофки, пици и сега сме на полянката в Хайделберг. С две думи е супер яко. И е толкова топло днеска. Днеска е колко градуса? 14-15, даже може повече. Като за 23 февруари в Германия мисля, че е доста добре. Няма да сме ние, но да си бърчим Ариана от дялото. Нали? Да. Тоест ти няма да си. Така е. Защото ние взимахме тъкмо това. Хилката да ударим една пат към пръснацената. Защото съм беше започва към нас, че си обърна Ариана. Както и да е. Една от патките намери арабска питка и всички други патки скочиха върху нея. Ще се правят акробати. И тези правят акро нещо си. Ние вдигаме гълъбите и Така, се минаваме. да, ние бяхме на пекинки сега. Олоскахме го цялото с Ариан. Да, и няма проблем. само стоим и си тръгваме. 30 минути по-късно. Сега отиваме към къщи, ще го изперам. Това е момчето с розовата чанта. Хей, момче! Бой! Ио. Ето и палмичка. Аз какво ти казвам? Буквално тук му се почувствах, си едно съм на това. Нали? Искаш снимка? Много е готино. Не бе, бегам така. С розовата раница. Ето моята G-класа е това. Да, аз не ги харесвам. Но ако се чувствам буквално, първият топъл ден се чувствам точно се едно само в някоя друга държава. Как а не в дядовски ръкопат имаше не на в грозната Германия, а в някоя яка държава си едно само. Но от утре пак ще е 5 градуса, тъй че за малко е това чувство. Да. То е февруари още. Не знам, хора, ме мирише точно на курортно градче. Да, и на мен е много яко, човек. На лято ми мирише. Много яко. Със зимното яке съм, де. Курортното градче, нямам сигурна идея, просто мирише на свобода. Ето го момчето с розовата раница. Колко е яко направо. Лято. За кратко. Но лятото идва, това е важното. Защото има топли дни вече, значи лятото идва. Да, определено. Ще носим къси дрежки, къси панталонки, портници, рокнички. И ще забавляваме повече. Така. Ето го синия лъв. Синята мишка. Да, синята мишленце. Ама 108 коня мишле пак добре. Listen to your body. Baba. Tschüss. Ciao, ciao. Ще снимам обаче ръка да ми седи той. И ти с някакво. Вече сме си вкъщи и току-що се прибрахме. Заредихме и с колата. Бензинче. Да. Наново. И аз мисля да си подреем на малко, въпреки че утре понеделник трябва да ставам рано, ще видим. И аз също. И ще правя салата. Ще вечеряме колкото остана днеска пицата. Пица, дюнерче имаме. Не са готви нищо. Арианче вече нямаме. Да, или да не го разляхме. Понеже се разсипа и така. Общо взето трябва да сложим само одялото, което си взехме за питник да се изпере и сме тип-топ. Което дори няма перещи. Пералнята, да. Менечко слушай. Да.
И така, хора. И така. И ще видим в следващия влог. Bis nächste Mal. Tschüss!